Стояне, дядо Коледа дошъл, ба. Мамо, дядо Коледа дошъл, ба. Сега, кога? Ти знаеш. Аз, значи ти... Значи ти ще се щупи. Добре, пусни кафето. Потя ли си, кой? Ало, фърляй фанелата бързо. Втори път. Виж? Аз имам повече подаръци миналата година. Изпри го, моля, и после пак ще сме. Ето от началото, бе. Чакай Николай да се преоблече. Аз не съм го усетил, после няма да спомня. Ама... Виж, колко много подаръци. Виж, я бисквидата. Млякото. И цигарите. Ехе. Кой ти има тази? Ти за котката ли, ма? Да. Ти на Ребека? Да. Има ли друго? Вземи бутуша, смъкни го. Хайде малко, добре, пусни кафе. Аз кой имам? Това са моите. Марина. Шейпа. Чанда. Ники, пусни кафе. Аз ма я ще пусна. Спри го на пауза го. Аз имах много подаръци. Дядо, ти ли си поръчал? Да. Ногти. Слагай ги на масата напред. Кина са ногти. Значи дошъл, аз не го усетих това. Ти когато... Аз чух стъпки. Ма изкарай. Викам тук. Подари. Той. После. Ребека. Кой се е това? За котката. Виж какво имаш. Кой, Мариана? Да. 4,5. Подари ти той. Какво е това? Аз се срещам. Това е видно, Мариана. Ти моята чанта. Още сушила Ребека тук. Мариана. Виж ли кой имаш? Кой? Ама отдавай ти той. Това да видим на звятка. Ти вкусна! Който има? Куши! Аз много вкусна! Ай! От топчета паднаха там нещо. Да, Скутка. Ще се набяга там. Пустая. Тя се навира да гледа. Пипай! Ай! Пипай! Ай! Ти Украина. Пак Мариана. Мариана, само на Мариана има. Много слушала, ба. Виж там, гледай. Айде. Дай, Николай, ти си. Каквото има? Също така лодка. За кой телефони? Иш котката и тя чака. Сега дръжи се долу. Виж. Какво е? Сквиши! Сквиши ли той? Имам чанта. Ехи! Имам ногти. Мамо! Няма работа. Твоето име не пише. Да, гледай, виж. Махни стола, сядай долу, паники. Ой, ранчета. Ехе! Моята тя е раница. Която ти искаше. Върна татъка, че не мога да въпанува. Тя голяма.
Голяма ли? Таман, ма. Е, Стич. Кой си на татата, окей? Николай, кой има? иска. Отделяйте сега тъй. Не, И буклука настрани. Боксер, ММА. Покажи какъв Ой, той. е. И ти ще го използвам. Твоето име ли пише? Да ни отваряш Гьотере. Я и ще бъде. Ехей! Ти за училище, а? Дебели дрехи, а? Дядо Коледа знае, че е студено. Вау! Ще има да ги носиш и до година. че много ми навеса. Тъй ли, с кушето? Аз казвам се. Ти 100% обувките ми. Какво пише там? Мариана ли? Лос Анджелес. Суичер има Николай. Смеси! Какой е? Лос Анджелес кажеш. Машина. Миналия път, къде тати ми го потегли. Какво да ти подаваш? Да, където са ногти. Браво. Една с машина. Те ли? Да. Аз искам обувките ми. Тя може да Не можеш. Може да нямаш обувки, ма. Де си сигурна? ръката на гърба се тупи. То е затворено навсякъде прозорците, бе. Красиво, това е. Барби! Дрехи на Барби. Да. Никой само дрехи ма има. Гуд? Гуд. Мариано гуд? Да. Още ги гащи ли, ма? Много шейни мъщи. Моята стениска. Вау! Лим. Нью Йорк. Вау! Опа, и котката е чало да дадеш. Какво пише там? Мариана. Котка. Кое? Дънки, ама някой ги увил с Мариана. стикс. Коледа, как е? Котката на Мариана. Мечо! Той е голяма! Ето. О, голямо е. Мариана. Какво имаш, ма? Кой ти? Аз не знам какво е ти. Мариана. Барби на мотор! Да, Харесва ли ти? да. Кремови. Вау! Моля, завежди. Само този дела Коледа не е трудно нещо за ушите, че Кой тя виж? Ти поимай. Гринч! И аз имам тази стениска. Ти е росно, ама само че Твоята Мариана. уха, колко много е. Знаеш коя Там има още. Там има Ще обърнеш грима ли ти? колко много имам. И там. Захар. Я ще Мариана.
Ама, котка имаш. Дай се те няма да мисли. Сега филм да видиш? Да. Артист. Копиш там, Мариана ли ма? Дай. Яма и Ки... Какви са тези? Джордан. Джордан, стават ли ти? Я. Я? Сигурно съм мамина. Май са че големи, а? Маляна, имаш още... Ох, чакай. Ти кой? Маля. Той? Я? А, стават ли, ма? Не. Ти кой? Къде ти? Я стани. Големи ли са? Има ли бележка за връщане? Големи ли са? Да. Колко? Малко или много? С чорапите ще станат. Да не се спъва с тях. Няма. Мариана. Мариана. Котката се побърка. Чичо, Стоян. За чичите ли има? Виж. Има спишаме. Нали? Дядо Коледа знае. Мариана, кой е тук? Дядо, какво дядо Коледа? Гледаш, Марин, кой е тук? Взема Джордана, бягай. Няма Джордана. Я чакай да ги видим. Ама за работа... Те са като нормалните. Хубави ли са? Да. Ама кой имаш, ма? Пак ли ще? Ти много хубаво. Тъй ли? Да. И ти много хубаво. Какви бърконки имаше? Найк? Никой свърши ли вече? Друго няма. Аз имам още. Тук си да види кой какво... Виж там. Виж там има. Виж. Още там има. Бе, колко ти обаче, бе? Да. То смай дед повтаря, а? Ало. Трябва да се сложат батерии. О, слушалки. Много най-накрая. Стигаш ли, ма? Има. И кой има там? За букука за мене, нали? Още ще има. Пак да бъде. Пак ли ще? Виж тук. Заваляйка сърцето, вика ми топти, чува стъпки. Страх е да види. Любусите, а? Кой имаш, ма? Котки ти? Да. Буба котки. Да. И тук ти посетното. Я боим, да има бърконки. Чакай да видим тук кой има, бе. Кълъвка. Отворихте ли всичко? Вау! Чао, Кикс. Има бърконки проблема. Има ли още, бе? Да не са оставили някой пакет? И ти за мене. А? Оле-ле. Няма тук. Гледам тук видео, че Я вам фата ме, те като ги стигнат. Да не са